Новите депутати се заклеха в старата сграда на парламента на фона на протести без електронна система за гласуване. Всички политически сили без ГЕРБ избраха юристът от Има такъв народ Ива Митева за председател на парламента. Бойко Борисов депозира оставката на кабинета си рано тази сутрин. Първите консултации при президента за съставяне на правителство започват в понеделник. Гърция отменя задължителната карантина за България и още 31 държави. Здравейте! Вие сте с новините в 18. Депутатите от 45-тото Народно събрание се заклеха на тържествено заседание днес, което продължи над 4 часа. Започна с политически престрелки и завърши без традиционната обща снимка. Новият парламент стартира в условията на пандемия и депутатски клетви онлайн. Тържественият дух отстъпи място на политическите престрелки и изолацията на досегашните управляващи ГЕРБ. Денят започна с призиви за укрепване на държавността, обещания за промяна на изборните правила и завърши без илюзии за дълъг мандат. Заседанието даде и първи знак за ново парламентарно мнозинство и възможно взаимодействие. Категоричният избор на новият парламентарен шеф юристът Ива Митева. Първият ден на народните избраници започна с протест под прозорците им. Още за атмосферата на деня, сега от Деси Маркова. Деси, здравей! Ти събра много впечатления днес, нали? Здравей, Поли! Определено интересен първи парламентарен ден на това народно събрание. Дори не само заради това, че отново сме в старата сграда, която определено е по-тържествена, но и заради това, че журналисти и депутати отново бяха заедно в кулоарите. Нямаше никаква забрана за това журналистите да бъдат където пожелаят в пространството в парламента. Да ви разкажа за това, че много от новите депутати предпочетоха да влязат през парадния вход. Видно, все пак за тях това е важна стъпка за това да бъдат народни представители в този парламент и да отстояват каузите на хората, които са ги избрали. Това, което отправи като послание доайенът на този парламент, 79-годишната Мика Зайкова, която по традиция най-възрастният член на парламента открива заседанието, е да бъдат единни, т.е. за единност, като им посочи и девиза, който е изписан на сградата. Зад мен съединението прави силата. Всъщност такива призиви в словата днес се чуха много за единност, за заедност, но в същото време проличаха и големите различия между политическите формации, които влизат вътре. Президентът Румен Радев призова депутатите да спазват държавността, да възстановят парламентаризма и се обърна към тях за това, че никой не би трябвало да може да ги управлява и купува. Това, което беше днес обединяващото е, че се заговори за това, че парламентът може да не изкара дълго, но задължително трябва да направят промени в изборния кодекс и да обърнат специално внимание за плана за възстановяване. Чуйте! Депутатите от 45-тото Народно събрание пристъпиха в сградата с надпис «Съединението прави силата», посрещнати от камери и журналисти. Предимно нови депутати избраха парадния вход. Доайенът и първи водещ на този парламент Мика Зайкова първо пред БНТ разкри посланието, което смята да отправи към депутатите. Знаете ли, трябва да погледнем в една посока. Нали България е важна? Тоест да я сложим там, където е мястото в европейското семейство. Тоест да не сме на последно място. Как гледате на това, че тук малко парламента този път е като орел, рак и щука? Как ще се разберат за това, за което вие казвате да върви България в една посока? Защото има една цел и тя се казва България и нейният просперитет. Ако това не е цел за тях, за какво са тук? Смятате ли, че ще ви чуят? Надявам се. Нашите предци са написали нещо на тази фасада, нали? Да. Това е съединението прави силата. Победата миличка е за смелите. Точно в 9 часа доайенът откри първото заседание, като припомни на депутатите, защо народът ги е изпратил там. На 4 април той ни изпрати тук, в тази зала, с една единствена поръка.
промяна. Минути по-късно 240-те се заклех. Заклевам се в името на Република България да... Изолираните заради COVID, сред тях и Слави Трифонов, положиха клетва онлайн. Спазвам Конституцията и законите на страната. Стана ясно, че правителството на Бойко Борисов е депозирало оставка в деловодството. Не желая да коментирам, но това или е срам пред народа и пред вас да дойдат тук и да си подадат оставката, или е пренебрежение. Да възстановят парламентаризма и укрепват държавността, пожела президентът на народните представители. Никой не може да ви разменя, продава или отдава под найем. Нито да заглушава гласа ви. Вие носите свободната воля и доверието на хиляди избиратели. И не може да бъдете крепостни на никой политически лидер. Радев призова депутатите да се съсредоточат в изборните промени. Включващи 100% машинен вод, видеонаблюдение, изсветляване работата на изборната администрация, справедлив достъп до медиите в предизборната кампания, повече избирателни секции и осигуряване на дистанционно гласуване за сънародниците ни в чужбина. От трибуната коалицията ГЕРБ-СДС заяви, че избирателите са ги поставили отново на първо място и че те са готови с кабинет. Казаха, че ако не ги подкрепят, отговорността ще падне върху партията на Слави Трифонов. И точно тук е време мълчанието да бъде нарушено. И зрителите на шоуто да се запознаят с краткосрочните и дългосрочните управленски намерения на втората политическа сила. Да видят управленски екип, да чуят нещо извън обичайните лозунги, подвиквания, заклинания. Този парламент едва ли ще изкара пълния си мандат, стана ясно от първото политическо изявление на Има такъв народ. Определиха това народно събрание като различно, защото в залата има хора протестирали цяла година. Обявиха, че вкарват веднага промени в избирателния кодекс за премахване ограниченията върху секциите в страни извън Европейския съюз и 1 лев партийна субсидия. За мажоритарен вод не виждали мнозинство в този парламент. Няма нужда да се лъжим, че този парламент едва ли ще изкара пълния си 4-годишен мандат. Не е ясно колко ще изкара. Ще работи толкова, колкото трябва и ще стане ясно съвсем скоро. Но това поставя пред него една основна задача и тя е промяна в избирателния кодекс. От БСП предупредиха, че от партиите се изисква разум и отговорност, тъй като страната е на прага и на финансова и политическа криза. И отново заявиха, че няма да подкрепят правителство на ГЕРБ, опровергаха слухове, че ще ли да правят голяма коалиция. Ако сме искали, можехме да я направим преди 4 години, да си спестим много проблеми и да се обогатим. Не го направихме тогава, не го правим и сега и моля за спиране с тези спекулации. Бихме подкрепили правителство, предложено от втората сила, Има такъв народ, по политики, насочени към разграждане на порочния модел на управление и градеж за България. ДПС разчете разположението на силите в парламента като воля на избирателите за промяна и нов модел на управление. Заявиха, че са готови и за нови избори веднага. Ще подкрепят кабинет от трите нови политически сили с първи приоритет излизане от пандемичната криза. По-ефективни икономически и социални мерки за защита на населението и бизнеса. Второ, изготвяне и приемане на програма за възстановяване и устойчивост. Програмата за възстановяване и устойчивост. Смятаме, че досегашните варианти на този план не отговарят на интересите на страната. Трето, да започнат разговори за приемане с консенсус на програмата за ускорено икономическо развитие на страната.
Според Демократична България, Народно събрание, което не се знае колко време ще съществува, трябва да има за приоритети законност, управление на пандемията, реформи и промени в Конституцията. Които си поставят за цел на първо място да поставят главния прокурор под ясна демократична отчетност от страна на парламент. Не може повече да има център на власт в републиката, който не подлежи на демократична отчетност. Това положение трябва да бъде прекратено. Майя Манолова от Изправи се мутри вън настоя първата работа на парламента да е ревизия на досегашното управление. Заставам пред вас по волята на хиляди български граждани, за да потвърдя от тази трибуна една от целите, с които хората от площадите ни изпратиха тук. Мутрите вън! Традиционната обща снимка за откриването на всеки нов парламент този път не се състоя. Протест с освирквания и аплодисменти в зависимост от депутатите посрещна и изпрати участниците в първото пленарно заседание на 45-то Народно събрание. Юристът Ива Митева, издигната от Има такъв народ, беше избрана за председател на Народното събрание без нито един глас против. Тя получи подкрепата на всички политически сили без ГЕРБ, които гласуваха въздържал се. Досегашният председател Цвета Караянчева отново седна на председателската трибуна, но като заместник на Митева. Ива Митева е завършила право в Софийския университет, юрист с дългогодишен опит в администрацията на Народното събрание, започва като експерт и стига до директор на дирекция. Втората кандидатура за председател на парламента беше на Цвета Караянчева, но тя получи подкрепа само от своите съпартийци. Повод за първия сблъсък в новия парламент станаха правилата за избор на председател. От Има такъв народ предложиха да има общо гласуване на сдигане на ръка. От ГЕРБ обаче поискаха поименно всеки депутат да заяви позицията си. Предложението на ГЕРБ беше отхвърлено. След иронична забележка на Николай Хаджигенов от Изправи се мутри вън по адрес на Цвета Караянчева, от залата се чу и възглас мутри. Това провокира реакция на Вежди Рашидов от ГЕРБ. Председателят на парламента... Бих искал да отправя един апел към всички вас. Парламентаризма и функцията на председателят на парламента да не служи като срамно смокиново листо, прикривайки ужасите на ГЕРБ и управлението на Борисов. Веднъж, на следващо място, бих искал да ви помоля всички вас, този титаничен интелект, велик географски откривател, да върнем гордостта на Кърджали, специфичното производство на определени поцинковани изделия, където му е мястото. Към вас по-скоро се обръщам. Да не позволявате от това место, където 5 мандата работят, квалификации от сорта на мутри, защото това е доста неприятно за тези 200 човека в тази зала. Достойният човек посочва кой е мутрата. Къде е мутрата? Аз се чудя защо на вас прякора ви викат всички сестра Галева. И ви викате за мутри. Аз не съм мутри. Може да ме проверявате колкото искате. Вече го направиха цели няколко министри. Що обиждате тези хора? Кой е мутра от тях? Посочете я. Дайте заедно, ще я линчуваме. Уважаеми дами и господа, много ви моля да се въздържате. Нека пред очите на целия български народ, който сега ни гледа, да не си разменяме обиди и да се превърнем в пазар. След като Ива Митева зае мястото си на парламентарната трибуна и пое ръководството на заседанието, благодари за доверието и призова колегите си да положат усилия за диалог и висока парламентарна култура. На 4 април повече от половината български избиратели изпълниха обществения си дълг. Изпълниха обществения си дълг и дадоха свой глас, за да се конституира Народното събрание. Към нас и нашата работа са обърнати очакванията на избирателите за изпълнение на предизборните програми, за ясно, предвидимо и стабилно законодателство. Дело не на каприза на минутата, а плод на здраво обмисляне и всестранно разглеждане, както казва Тодор Икономов.
Депутатите започват работа с ревизия на управлението на Бойко Борисов. На второто си заседание утре ще гласуват за изслушване на премиера Борисов по повод участието на България в плана за възстановяване и устойчивост на Европейския съюз заради кризата вследствие на COVID-19. ГЕРБ и лидерите им бяха критикувани днес от опонентите им, че документът, с който се очаква България да има достъп до фонда, е непрозрачен. И още една политическа новина. Президента дава старт на политическите консултации за сформиране на ново правителство в понеделник. Междувременно стана ясно, че премиерът в оставка Борисов с коментар след първото заседание на новото Народно събрание обяви, че излиза в отпуск от утре и ще го замества Томислав Дончев. Той изрази съжаление, че още в първия работен ден на новия парламент е станало ясно, че има излъгани очаквания и новите лица, които влизат в парламента, всъщност съвсем не са нови. Коментарът премиера направи по време на днешното извънредно заседание на Министерски съвет. Имам да си свърша много работа и в партията, а и да подготвиме добро правителство. Това отнема време, а не искам да нося две дини под една мишница. Искам да си свършим работата качествено. В 9 часа искам да депозирате в деловодството на парламента плана за възстановяване и ако искат да го приемат, ако искат да го отхвърлят, ако искат да го надградят, ако искат, тъй като Томислав Дончев е събирателния образ на този план, може да го разясни на всеки, който пожелае. И още една новина от деня. Гърция отменя карантината за пътници от 32 държави, сред които и България. От понеделник пристигащите от страните от Европейския съюз, Съединените щати, Великобритания, Сърбия, Израел и Обединените арабски емирства няма да подлежат на задължителна изолация. Изискването е да имат отрицателен тест за COVID-19 или да са вакцинирани. За сега достъпът без карантина ще бъде възможен през 9 летища в Атина, Солун и някои от най-популярните гръцки острови. Това беше последната новина в емисията. Останете с Още от деня и Надя Обретенова.